Според тук аз съм Алфа Биги, тук до мене са Валко и Shadow Boy 24. И в момента ще правим малко PvP. Да, така, хайде така на лазни. Много чуби, значи. Окей, скачаме. Дай. Ама не мине много да бидете. Да, ще правим малко да скачаме. Я някой скочи от дупка. Аз сега скачам само с О, майко, пак че ме лето дупката. Скачам. Голямата идва и бързо. Оле, миг сокара. Лачка. Тука лапе. Де го дисмо. Бе, то да помага да басни гора. Ona ma se to da стига трябва. Фак, това за тебе мик сокър. Ама ти мик сокърта и шеф, смята. То какво бяга, бе? Какво ми бяга този, бе? Буклук? Няма бяга, же мършал. Маре, какво ми десатка, бе? Абе, ей, този миг сокър искам го нагъда. Майко, бахче ме лето как ми лаги. Намери? Тук в пазината. Върви с 30 паса. Оре, мик сокър го нагъдаме. Дай му газ, дай му с брадва. Ах, Аз го дай му правя. с брадвата. Сега ще го еба с брада, ще му направя гъзната. Кой те бомба биси? Аз бях му в гръб. Бас. Мале, какво става? Мале, не, виж колко хора има вътре. Остатка, бе. Тук му закли по-голяма ПП. Да, бе, точно, ама толкова хора направо, толкова слаги направо, човек не знам. Майко, какъв лак. Нали? Нали? Ма че точно С 120 FPS бахче. намерете. С мен е Преди 9 ти върви и с тук 20 пък, FPS. Вие сте късметли. Хора, ти тук пък, не знаеш кой е сървър, този сървър е АПА. Апа. ДГ. 8,5 има ивенти. Може да се кандидатирате за чат хелпър на сайта Applecraft. Да знаеш, трябва да се Точка ML. Трябва да сте поне на 13-14. Да. Това е. Тимове ни приемаме. Не става ли на 12? Не знам. Не, на мене ми казаха кандидатира, само че ми казаха трябваха ни 13. Пак пада! А, не, Аз нагъвам мик сокъра. Това лапе. Аре бе. Искам едно в едно с него, ама той се ми вика хак. Мога ми чуете мишката. Тя е моята препуска. Лапе, няма да се измъкнеш този път да What the избягаш. fuck, как ме кюнаха, бе? Не знам, а идвай пак. Не знам. За последния. Ако е код е бо, той е хак бисма бил гръб. Бъс. Айде, аз съм без каска, бе. Ти не си ли взима с резервен арма? Имам 4 сета, бе. Аз се взема само един без резерва, като тази баса ми само след това. Сега те сте сари. Този път взимам втор човек. Аз съм с брат. Аз тогава бях тук. Представете какъв е този пак това е на Мега БГ. Ох. Може да го има в специалните не знам. Тук нека флипен пис, motherfucker, noob. Ори, убих нека. Ай, хилве малко, бе. Идвам от буката. Еба, ти лага. Мема нагъва двама мик сокъра и кил Има нещо си. дупката ли се? Да, голямата. Абе, бе. Абе, Shadow ли не би ми escape, бе? Той Ти ни не би мене. Еми, кажи му, че си ми тим. То как не го убиха, стана на побида. Ай, ме убиха, бе. Как ми? То как не го убиха, че стана на побида. Еми, да, то Shadow, ако не би тима ни. Ние не биваме, човек. Еми, дай му тим. Ама кой не е тим? Кой не е тим? Еми, микскейп. Да, това не е тим. Те е мискейп шериф човек. Това е да спартава. Да го биш. Как ми дропна FPS-а, човек? Направо нямаш на представа. То знаеш ли там какъв лак?
Като за световно. Миксокър напрочи да разкатай майка. Сега ще видите. Кой ми би такъв солиден демидж, човек? Как ми взимат по 3 сърца? Мечи с плюс тренка. Тя би с пуска с браза. Стренка? Миксо- Хелп ми! Ами изблъкни се и написи фляй, все пак си ранка. Да, ама! Как се измъкна къса в тъпата плажна и ми прави деба следно? Я обясни. Миксокър, ако гледаш клипа, Си педерал. лапай ми хуя. Дай ти малко рече да ти сега за кой знам. Тука майка му да еба. Миксокър, че си един голям цигарен. Изчил, че си на 10 на 9. Плюс хак. Не е хак, просто е някакво латен. Не, днеска го пусна, вика ми, че съм хак и пусна си хака веднага. Ще доведа от Да, той има хак. То даже бяха го замна. два пъти даже. Биеш ли са? Аз съм бия, аз съм още жив. Трябва ми хелп, ако може. Идвам. Шадоле, я ме енчантни една брадва, че съм долу. Кани да бива. Да Тъй. има ли амбрейки? Миксокъра е за мене. Но ми Да да има ли бива, амбрейки? човек. С едно попасване С амбрейкинг. да, ще гледа долу в мъка. Къде дойдох? Мали, яй вече долу при това. Нема налага 2 в 1 и Шадала ни идва. Витка сам да купа. О, взех си брадва. Ей те просто. Опа! Ще му помисля, мати си. Тук! Тук бах ти лага. Мама. Пазната памет, най-хубавото място. И къв темец би това? Абе. Умирам. Пак. Аре бе, хакер! Ей, миксокъре, ще ми лапнеш хуя педерас майка ти да умре. Тъгава. Не, ще го гледа, аз ще му го пратя лично. Миксокър, взяш ми коя да лапенце. Ще ти има майката ви са прака много голям. Той няма 5 годинки. Порен педерас такъв. И сега ще запора в газове, майката. Аз ще му го пратя лично как го налагам. Той брат е хак. Има 5 сърца. Има удари само на един удар макилна. Еми хора, това ще от мене. Аре, довиждане, до следващия. Чакай, забравя се на бравата.